Дай тогава да го правя. Ела с мене, тя те сигнал. Виж, да иде ли с дядо ти Митко? Дали не те слушам? Айде, хубав ден да ти. Дай шишенцето, бе. Дай. Не чакай. По-голям картофи и за двама. И колегата. Свещи ми види. Айде, допълни се. Давай, Таня. Или? Дай Пепе дядо попса. Така. Айде. Давайте бе, говорете нещо. Да, честит празник. Ай, честит празник. Живи и здрави. Честит Кирики и родители. Благодаря. Днеска празнуват и Владовците. Днеска е... Очко дойдо, викам, слушната му чух гласът. Те ви му Княз Владимир днеска. Не те решими, бе. Баба попаде. Да. Хубаво. Ще няма ли да ги платим, бе? Кое? Това се дава... Не се плава. Това се раздава така, бе? За здраве. За здраве. Сега, и то сега байки коно... Чакай, бе, да... Отива на бърдата, като той е по-първо поръси, бе. Айде, дай сега и мене. Той има джароса. И такова. Така. Знаеш какъв филм ще направя? Отива с воловите с талигата, там неги надолу. И тъй нататък. Ей, ще го извикам и после сега да снимам и кемпера. Каручка с всичкото, с палатката, шапките. Само ти би чорбаджие. Карай, бе, ще дойде чорбаджията. Митко Ганов ли беше? Да, Димитър Ганов. Димитър Ганов. А пък това е гребена за гривата на коня. Общо за цяло чесане. И барабар с всичките други там дюзени. Това е коня. Това е двигателя, основния мотор на кемпера, нали? С мощност една конска сила, обаче минава от всякъде. Големия трактор. Това е превоза към Кирик. Странно превозно средство. Почти автобус с климатик. А с климатик въздушен. Ей, това е същинската част от Кирика сега. Няма 4, 5. Както ще да е. Точно не, как да не спи. И там аз. Айде, штракай с машата. Няма ми шапката ми няма. Ме ти дам моята, бе. Да, от шапка трябваше. Бялата, ще дам такава траперска. Тя Гочова да го простите. Те като такова по съборите и така я прави трак. За това говоря аз. Това не е там сега първи, Майстор готвач Щинко Фънев. Штракай малко с тази маша, бе. Нище, ти не знаеш как. Дай бе! Чукай! Айде. Паса чу нещо. Може едно време, може и бе. Айде ми дай една... Така. Опа!
Пари ви. Не пари, ами много твърдо ще дава. Това е значи общо взето кирик. Маси, ядене, пиене, кебабчета, сланина, изобщо каквото има. Това е задължително. Това е отразяване на кирик, както се изрази компанията. И това е истината в кирика. Хубавата компания, хубавото мизе. Това е. Само масата, ако може да... Не, снимай да видя, че един път съм тръгнал с моята булка. Я го повтори пак. Да видя, че един път съм тръгнал с моята булка. Така. Аз... Че прави монтажи, да знаеш. Разбира се. Как без монтаж, иначе няма да стане работата. Това ти е работа. Даже колкото би ни направя. Точно така. Добре, айде после пак. С какво трябва да ги полем, викам? Което? На какво ще викам, да полем снимките? Като го направим, тогава ще полем. Разбира се. Виж сега, ние да си платим предварително, защото не се знае. Няма да... Това е... Това е за Бог да прости. Край към вас. Тъй? Дай да уважим празника. Точно така. Долни, били сме долни, Рома не е вярно. Не знам кое е вярно вече. Информатическо опадат. Не мога да пия, що с кол. Едно от основните неща в кирика. Наблегни на него. Тъй. Ще го наблегнем как? Дигни пушопите изпълни. Тъй. Така ще направим. Ма как бе, той на хижара главния готвач бе. Сега снимай готвача. Тъй бе, знам бе. Вика снимана и напърли приката. Снимай готвача, както трябва. Това значи главния... Нови телефони си купаваме даже. Което? Телефони? Всички телефони бяха намокрили до доста. Така ли? Всички телефони бяха... Сега съм ги наливал в устата. Тези снимки ги излезнаха златни. Що? Няма... Той се представи, че... Айде сега. Той се представи един си, още долу. Извинявам се, ако съм засегнал някой. Тук всичко няма проблем. Разрешено, може, не? Но не трябва да се обижда. Пушика е най-важното нещо, бе. Как? Сега всичките ще ги снимам. Просто отразяваме кирика. Моля? Не мога. С коласа. Благодаря. Колко километра ви караш? 7-8. 7-8 километра. 30 километра. 7 километра са до Коловързава. Даде, аз до там съм. Какво тогава? Напи Иргийка. Ще се по-късно. Само близни, защото Айде, добре, айде. камерата сажа защити нещо. Точно е. Да се фаниш. Трябваше да обърнеш. Компромати не трябва да си правим. Тук компромати не правим, ние направо. Ви сега хора всяк. Добре, айде. Айде на здраве на всички. Това е една сега друга компания, която отразява също Свети Кирик, няма какво друго да прави. На здраве! Свети Кирик се отразява най-добре и там. И там ще го отразява, не се притеснявайте. Това било най-доброто отразяване на Свети Кирик. Няма да се провили. Добър ден! Здравейте, бе, господа! Това е отразяването на Свети Кирик. Разрешавате, нали?
Честит празник, добре дошъл. Добре заварил. Така. Това е кирик сега. Някой да не си помисли, че е само светена вода и едно друго. Такива попски работи. И молитви. Да. Да? Това е много важен празник, Свети Кирик. Няма 6-5. Това се празнува църковно сега в момента. Да. Вече в края на месеца се празнува другия Кирик. Другия Кирик, който бил Пантелеймон и не знам какво си там. Пантелеймон, той си отделно. Отделно ли беше? Празнува долу на Бяла река. Да. На той парахия съм, който е. Добре. Той мисля, че може би друго седмица, кога спам да разсъжи календар. На здраве, честит празник. И всичко най-добро на всички. Той да не е дошъл в Сърбия. Кога ще се видим? Не мога да кажа точно. Може ли да се покаже някой да го видя някога? Надявам се, че може. Само надявам се, да. Добре, действай. Надеждата крепи света. Надявай се, батинко. Айде, снимай. Снимаме. Щом казахте, разрешавам, вече снимам. Живи и здрави. Точно така. Най-важното е здраве да имаш, защото всичко останало по някакъв начин може да се купи евентуално. Всичко друго. Докато има здраве, има и живот. Той така вика един живи сме, ама не сме вика здрави. Това е лошо. Така и на здраве и отиде нашето здраве. Не се знае. Сега рано или късно всеки си отива по пътя, така че. Нека да пише точно каквото е. Добре. Тия взе да се смеят без да им се прави. То в един момент всички така са. Звук не се записа, само такова, нали? Само такова. Да ни кажем някой не Ти никой сега се върна нашите тия. Ние си бъваме нашите. Разбира се, ама трябва да ви кажа, че тия приказки са много по-интересни от тия купешките, дет ги слушаме по телевизия, радиа и така нататък. Той на този рогоценен Кирек или онова, този Кукаловски директ Точно така. Както трябва да си го кажем, няма сега. на водка. Водка, ракийка, плът на ботка, точно така. Малка глобата, кюфтията има и такова, ако искаш да те почерпим. Не, благодаря. Никой не иска пари. Натурално. Всичко е в натура, както се казва. И на бартер. Бартер, това е много интересна дума. Къде научиха на всички такива разни приказки? Не, тя е официална дума. Бартер значи сменяш. Бизнес, бартер. Разменяш. На някой ти взимаш неговата. Както се казва, проста стокова размяна. Не, това е като движение на 100 евро и пари. Пари, стоки, пари, прим. И тази дума не е. Мога да разбера. Не, това е от слънцето. От слънцето ли? Това е превозно средство сега. 4 по 4 и предно. Да. Браво. Това е от слънцето. Кажи сега. Ти ме изненада изотзад. Какво да кажеш? Празникът! Айде. Живи и здрави! Живи и здрави. Така са идея, ученият. Разбира се. Че така се идея, да не сме Балкан Турис. Но няма бе толкова мискана. Ако имате нещо за 5 минути, предлагаме веднага. Вие малко напосно я карате, май. Тя ходят да се наяда и се напиха. Двамата са на плажничко. Те се наяда и се напиха, ние малко ги. Сигурно.